мисля ми, че няма захранване такова, което да представлява опасност за хората от пожарната, които извършват гасителните дейности. До този момент не сме установили наличие на хора, така че мисля, че няма. Като приключим с пожарогасителните дейности, ще се започне разчистване и следствената група, както казах, ще установява причината за възникване на пожара. Това е явление, което е многократно. Сега говорихме и с началника на пожарната. Това се случва редовно. Всъщност това е схемата как да унищожим паметник на културата. Обикновено това са паметници с определен статут в Министерството. Подпава се покрива, влиза вода в етажите, в плочите, след което плочите премръзват и се обявява сградата за негодна и строите вашия билдинг и неговите 28 етажа. Това е. Това беше на Скобелев, това беше на Патриарх Евтимий, това се случва и тук, това се случва в Пловдив със складове. Винаги има един клошар. Само че, нали, няма да се заблуждаваме, че не става дума за клошар. Това е класически вид престъпност. Класически. И трябва незабавно промяна в закона, в такъв инцидент да се отнема от собственици. Защото собственикът е длъжен да поддържа и да охранява тази си собственост. Той не е погледнал какво се случва. Три пъти гори това възраждане. Три пъти. Това е. Ще взема... Аз ще се постарая това да влезне в прокуратура. Защото съм бесен. Благодаря ви.